Vicepresidente, il piacere di averla qui in Italia in occasione appunto di questa inaugurazione del padiglione della Bulgaria. Quanto è importante anche il rapporto fra i due paesi? Аз много благодаря за тази огромна чест да открия българския павилион на за мен най-голямата и най-авторитетна платформа за изкуство – Венецианското биенале. И да кажа веднага, че след 2 години, когато хората бяха принудени да бъдат затворени заради кризата, заради пандемията, аз съм сигурна, че тази година биеналето ще има огромен успех. Тази година България се представя с един изключително интересен проект. Един проект, който се вписва в рамките на цялото лого на Биеналето, а именно Млякото на мечтите. Един проект, който аз разчитам като едно желание, като един зов за повече съпричастност, за повече да се подаваме ръце в тази много трудна ситуация, в която се намира целият свят, с тези кризи, които буквално следват една след друга и сега особено в условията на войната. Моето послание и посланието на българското изкуство днес към всички, към целия свят е да бъдем съпричастни с жертвите, да можем да направим така, че техните страдания да бъдат по-малко. Allora, per me è veramente un grandissimo onore essere qui all'inaugurazione del padiglione bulgaro alla Biennale di Venezia. Per me la Biennale di Venezia è il forum più importante dell'arte in assoluto. Per questo la nostra partecipazione ha un grandissimo significato e il motto rientra anche nel motto della Biennale stessa, che è il latte dei sogni. Io ho la mia interpretazione di queste due parole, che significherebbe che ci vuole molta compassione, molta compartecipazione per tutto quello che sta succedendo al mondo, e io credo che noi dobbiamo veramente realizzare questa compartecipazione tendendo la mano a chi diciamo in questo momento è vittima della guerra, e da fare in modo da alleviare i loro sacrifici. Infatti, la vicepresidente ha appunto già dichiarato, proprio in questo periodo in cui usciamo già dalla pandemia e ci troviamo in questo momento in questa guerra russo-ucraina, quanto è importante quello che sta facendo l'Europa in questo momento, in particolar modo Italia e Bulgaria. Quando si tratta di tre crisi, ma questo pravi che proprio che non sia un sopello per estremizzare l'Italia e Bulgaria. Точно в такива моменти на криза е много важно да покажем на практика и на действие какво означава европейска солидарност. Ние всички сме станали членове на европейското семейство не заради еврото, толкова не заради финансите, не заради европейските фондове, а за това, че изповядваме едни и същи ценности. И ценностите на сътрудничеството, на солидарността, на това да си помагаме в най-тежките моменти, в това, че обичаме свободата и че не бихме заменили с нищо, за това, че нашето основно право това е човешките права. И точно човешките права защитаваме всички днес. Аз съм сигурна, че ние всички в Европа ще излезем още по-силни след тази криза, защото ще намерим начин, по който да доставим газ, ще намерим начин, по който да осигурим доставките си през следващата зима. Тогава, когато бъдем заедно, когато взимаме отговорни и важни решения всички заедно, и в европейските институции, и в националните си парламенти, в националните си правителства. Но най-важното, че ние ще покажем, че най-важното на този свят е да спазваме човешките права. И с това сме съпричастни и с нашите, България има свои съграждани в Украина, съпричастни сме с украинския народ. Allora, noi come Europa siamo nati non tanto per la moneta unica, per la finanza, per i fondi europei, siamo nati per i nostri valori che condividiamo, ci siamo uniti proprio per difendere i nostri diritti, perciò sono molto importanti i diritti umani. E no, adesso è il momento che dobbiamo dimostrare la nostra solidarietà proprio di difendere questi diritti, ma di trovare anche una soluzione comune a tutti questi problemi, di parlare con una stessa voce, di trovare fonti nuovi per le diciamo, energie di cui abbiamo bisogno, e nello stesso tempo proprio di dimostrare quello che abbiamo sempre detto a parole, cioè di difendere i diritti dell'uomo, soprattutto per quello che sta succedendo in Ucraina, dove abbiamo degli amici, abbiamo anche dei parenti, e dobbiamo veramente stare tutti insieme e schierarci dietro tutto questo. E adesso dopo Vasco scambiacca na kraja. Не беше толкова давна времето, когато вашата страна Италия прекрасно се справи с една огромна вълна от бежанци. Вие
направихте така, че много хора да почувстват тук помощ и да бъдат добре дошли. България също е част от външната граница на Европейския съюз. Струваме се, че тук нататък и страни като Италия, и като България, и като Малта, и като Гърция, трябва нашия глас като външни страни, като хора, които приемаме много беженци, нашия глас да бъде чут в европейските институции. Allora, io so che l'Italia ha accolto molti migranti negli ultimi anni, ha dato loro sostegno, ha dato loro lavoro, ha fatto sì che si sentissero bene. So che anche noi ci siamo trovati davanti a questa sfida. Noi siamo un paese che rappresenta la frontiera esterna dell'Unione Europea. Paesi come la Bulgaria, come l'Italia, come Malta, come la Grecia devono avere voce in capitolo e devono essere più ascoltati proprio nella massima rappresentanza dell'Unione Europea. Grazie, vicepresidente. Grazie.